Здравейте с въпросите от нашата електронна поща и отново се връщаме назад в годините. Александър Куртенков, доколкото успявам да прочета правилно, фамилията се интересува от случилото се в края на 1999 година, битката за титлата на Еди Ирвайн. И доколко Михаел Шумахер наистина искаше да му помогне, защото след инцидента загуби шанс да се бори с Мика Хакинен и в финалното състезание на Сузука драматично отстъпи. Да, наистина имаше много интересни мигове в края на 99-та година, точно при 20 години, когато нашето списание стартира. Това бяха едни от първите състезания, които веднага трябваше бързо пряко да отразяваме. И след Малайзия, в която реално Ферари запази шанса си да се бори за титул, Еди Ирвайн с Мика Хакинен, след връщането на Михаел Шумахер, след инцидента на Силверстоун, нещата бяха изключително драматични, много интересни, с дефлекторите, които бяха под ъгъл, и сянката, която поставяха на равнината на пода и така нататък и така нататък. Последната надпревара беше наистина изключително драматична, но както самия Еди Ирвайн тогава написа в колонката си, която тогава публикувахме в нашето списание, изпращаха ние, просто той самия загуби, според мен, шанса да се бори за титлата в квалификацията. Да, Михаел направи много лош старт, изостана, мисля, че беше шести в самото начало на състезанието. В същото време Мика Хакинен стартира великолепно и спечели над преварата. Оливье Пани с прост беше трети в самото начало на надпреварата, но как да кажа, не е коректно да се разчита един друг пилот да спечели титлата, която ти сам трябва да си спечелиш. Еди, да, разчиташе много, Михаел му помогна в предишното състезание, но тя ще да направи всичко възможно, за да бъде той примерно в пряката битка с Хакинен за титлата, не да разчита Михаел да направи едно или друго. Да, имаше много спекулации, имаше според мен съвсем така ясно изразени виждания, че Михаел нарочно е стартирал лошо, защото той беше и доста противоречив в изказванията си. Каза, че първо имал проблем с съединителя, след това каза, че е негова грешка. Имаше някакви други теории, вече не мога да си помня всички детайли. В списанието ни бяхме цитирали него самия и ръководителите на Ферари. Та или иначе, титлата беше загубена при пилотите, но в същото време Ферари вече се виждаше, че се направя път и след толкова много години работа, усилен труд и съвместна подкрепа между Жан Тот и Михаел Шумахер бяха в позиция да се борят за шампионата, който спечелиха на следващата година, започнаха сезони на доминация. Тъй, че може би имало една идея резервираност в представянето на Шумахер. Сега дали нарочно до такава степен или просто пак е някаква малка грешка, но без онази концентрация, която ти се бори за титлата, нещата се случват по този начин. Трудно е да кажеш с категоричност, че това е направено нарочно или е имало някаква друга презумпция. Това винаги остава в сферата на предположенията. Но все пак благодаря за това припомняне на Александър. Ще бъдем отново заедно скоро с вашите следващи въпроси.